напред. Така, Глазгоу Рейнджърс срещу Фиорентина ще играят на полуфинала. Първият двубой на 24 април на Айброкс. Зенит падна от Байер Леверкузен с 0-0 от дома, но след победа с 4-1 в първия двубой се класира на полуфиналите и чака победите от именно тази двойка, която чакаме да завърши и Хетафе срещу състава на Байер. Хетафе след малко завършва първото продължение на този двубой. 1-1 завърши редовно. Внимание, Лукаш Подолски в наказателното поле. Не, това беше Клозе. Там Бурданскиери се възика с нападателите на Байер. В крайна сметка притиснат от Лука Тони, успя да лови топката и край на това първо продължение. Хетафе Байер Мюнхен 3-1. Малко музика до новините на Дарик в полунощта с Светлана Минкова. След това ще се върнем в гол линия.